Това е окаяното състояние, в което се намира днес часовниковата кула 1000 години Хасково. Тя е една от най-големите забележителности в града. По идея на кмета Станислав Дечев, нейното обновяване вече е напълно възможно. Още през миналата година аз и моят екип взехме решение да възстановим часовниковата кула, тъй като след 85-та година тя вече се е превърнала в един от символите на града и няма как да е в това окаяно състояние, в което се намира. Ние успяхме да се свържим с всички хора, участвали в или така ръководния екип, който е участвал в изграждането на самата часовникова кула. Доста информация събрахме за това време и сега е може би най-подходящия момент, тъй като ние сме пред създаването на бюджета на общината и ще имаме реалната възможност да вкараме в бюджета на общината необходими средства, за да можем да започнем това възстановяване. В нейното проектиране участвала цяла плеяда от най-стъкнатите инженери и творци в България по онова време. Скулпторът Крум Дамянов, инженер Антон Малеев и архитект Симеон Борисов са само част от звездния екип, участвал в проекта. Това, освен предмет на изкуството, има и функционално предназначение, т.е. часовникова кула. Тогавашния шеф на каменоделието ходи специално в Черноморец, защото държеше той да избере камъните, а да не получава на готово каквото му пратят. Той държеше да не е взривяван камъка, защото взривявания камък носи в себе си скрити пукнатини. Часовникът е уникален и с тежестите, които са се движили при неговата работа. Искаше ми се, освен звук, да има и някаква кинетика, която да отразява, освен циферблата, стрелките. Тези тежести, те са имитация на старите часовници с тупузи. Електрониката на часовника се намира в бившия магазин Ташкент. Какво обаче нейното състояние? Наистина е в окаяно състояние, но оставям скоба, тъй като съвременният свят най-лесното нещо някакси за реконструкция е електроника. Всъщност по-сложното нещо е самия часовник, който е на кулата, часовниците на кулата. Надявам се, че ще успеем да намерим най-подходящи хора, които да успеят да възстановят и самия часовник и работа му. И хасковли искат да видят кулата работеща. Или трябва да се оправи, или ако не може да я оправят, да я събарят. Ама не трябва нещо, което е сътворено да се събаря. Състоянието е трагично. Трябва да се вземат мерки да се направи. Идват туристи тук, които отиват за горе, за Богородица, снимат се там, снимат се тук, снимат се с другия часовник, който не е сверен още. На откриването тогавашният кмет ме дръпна на страна и ми направи едно изречение, което ме разсмя. Той вика, извинявай, най-мене ми се обиждаше, ама това вика, вие ли си го измислихте или сте го видели от някъде? Как сме го видели, бе, човек, ти чуеш си какво говориш? Между другото, много колеги тогава, имам предвид от нашите си килди, всички не само много го харесаха, но всички казаха, бе, вие луди ли сте, това не е за тук, това е за Токио, за Хюстън, за Далас, и правите ти работи в Хасково. Какво ще установи инженерния екип следващата седмица, предстои да разберем. И дано Хасково отново може да се гордее със своята уникална часовникова кула.